motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm hopping with the D. My mono mrasna, ti kouzi toen. Zatvri, eto knida, da palartekam. Гледаме съдебен спор по-нова. Този път от Панагюрище. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас за... С тях живеем, с тях лягаме, с тях ставам. И байта нас си ляга не с кокошките, а с конете. Ами да, на това се казва пълна къща. Та е много верна, ама тя като кучка. Със всеки не се занимава, само с... Гледаме съдебен спор по Нова телевизия. Действието се развива в село Градинарово, където до този момент всичко беше спокойно. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от една година. От кога? От февруари 2012 година, нали? 12 от февруари, 22 февруари. От тогава, както взяха, тук къде ми е разрешава да видим детето си. Това отговаря ли ни синът? Ко? Не. Young nigga got it bad, cause I'm brown.